уважаеми гости, скъпи колеги външни министри, които са гости на днешния форум, депутати, журналисти, гости от океана. Чест за мен е да ви приветствам, но разбира се, да изкажа твърдо задоволство от това, че външният министър на България, господин Младенов, доста активно в различни подобни форуми, се опитва и мисли успешно да приковава вниманието на демократичната общественост върху различни процеси, важни не само в нашия регион, в целия свят. Така че за няколко поредици от конференции, които проведе тук и среща, мисля, че всички ние трябва да го поздравим. С тези няколко думи, които започна министър Младенов, бих искал да се присъединя и аз, тъй като нашия регион минахме по всички възможни пътища и на отрицания, и на проблеми, войни, кръвопролития, масови гробове, издирвания, отлив на инвестиции, финансови кризи. Мисля, че всичко най-лошо, което имаше да се случи в нашия регион, се случи. Разбира се, сега сме в един период, в който, ако можем всички здравомислещи на Балканите да обединим своите усилия, имаме реален шанс да вземем действително полагаемото си и достойно място в Европа. България винаги е примирала примери за етническа толерантност, за финансова дисциплина, за борба с корупцията и организираната престъпност. Така че в това отношение бихме могли в тези дни да си поговорим. Не случайно това беше отчетено от всички наши гости, които бяха следните дни преди това. Югоембаргото даде огромен тласък на създаването на организирана престъпност в нашия регион. Нищо по-добро, поне аз не виждам, от европейската перспектива, като съюз, като цел, като задача. И много е видно, когато човек пътува на нашия любим полуостров, да види държавите, които са се присъединили към Европейския съюз, в какво състояние са и останали. Предсъединителните фондове са огромен инструмент относно организирането на демократичните процеси, както и инфраструктура. Хърватия, примерно, е един голям пример в тази посока. Словения и колкото по-отивате на запад, толкова по-ясно се очертава разликата от членовете в Европейския съюз и тези, които не са. Моя изконна мечта е всички държави на Балканския полуостров да станат членове на Европейския съюз. Това има две ключови важни задачи. Едното е с европейското съфинансиране, с солидарната европейска помощ. Безспорно, особено в административния капацитет, изграждането му, инфраструктурните проекти, в екологията, огромен тласък и от друга страна своя голям дисциплиниращ ефект. В голямото европейско семейство не се допуска да се говори за териториални претенции, за етническа нетолерантност, за погазване на демократичните процеси, на свободата на словото или каквото и било друго. Истински се надявам, че всички ние сме си извлекли поуките от това какво може да се случи в една държава, когато бъдат нарушени един от двата стълба. Това е в сферата на сигурността на гражданите и в финансовата стабилност. Еднакво важно. Борбата с престъпността, борбата с корупцията трябва да бъдат първостепенна задача на всяка една от нашите страни, за да може региона да е спокоен, за да може да имаме необходимите инвестиции. Никой не отива в страни да инвестира, където няма тази сигурност.
А ние последните 15-20 години на Балканите дадохме много поводи за това. И второто, това е финансовата стабилност. Защото нашите съседи в Гърция показаха, че ако и този стълб бъде нарушен, също настават дисбаланси, които след това много трудно се преодоляват. Желая ви действително в тези 2 дена да имате възможност да говорите, да се опознавате, да проявяваме търпимост един към друг. Има история. Балканите са, може би, най-богати на археология и история. Нека това да го правят историците, когато дипломатите се занимават по тези въпроси, да го правят по най-добрия дипломатичен, демократичен, съответстващ с всички резолюции на световната общност. Защото сега това, което виждаме в Сирия, безпрецедентно и мога да го сравня само с това, което на нашите Балкани се случваше преди 15 години. Да се избиват помежду си сънародници, да се убиват хора с тежко оръжие, да се дават стотици жертви на мирно население. Аз се надявам и вие тук като дипломати, външни министри и по темата Сирия категорично да подкрепим още веднъж всички мерки, които и декларации на Европейския съюз. Това просто не е възможно, не е допустимо и никаква не трябва да има повече толерантност към този режим. Това е нашето категорично мнение и ще го отстояваме на всички форми. Желая ви успех на конференцията и повтарям, дипломатично, толерантно, всеки проблем може да бъде решен. Нека се получим и в тази посока от развитите демокрации на Запад. В Европейския съвет, когато има тема, която е конфликтна, която е трудна за решаване, която изисква консолидация на всички, тя се поставя на масата, не се реши веднъж, се премества във времето, 2, 3, 4 пъти, докато всички детайли бъдат изгладени и в края на краищата се стигне до разумния компромис, който да удовлетворява всички. Не е лесно 27 държави с Хърватия 28 да постигнат консенсус по който и да е въпрос. Същото и на Балкани. По-малко сме, но сме всичките с характер. Имаме безкрайно много примери. Сърбия воюва с НАТО. По време на войната България в един момент е била обявила война на всички. На Съветския съюз, на Съединените щати, на съседите си, с шансове за успех 0. Но сме показвали, че можем да се опълчваме на целия свят. Разбира се, след това и границите ни са ставали по-малко и сме си яли шамарите и пулките на историята. Затова сега е време на Балканите да има градеж. Недопустимо е да нямаме магистрали и ЖП линии, които да свързват столиците на всички балкански държави. Недопустимо е да нямаме пряка самолетна връзка. Тръгнем за Загреб от София, трябва да минем през Мюнхен или Виена. Това е недопустимо, господа. И ако не се получим, ако сега не го направим, просто сме слаби политици. Още веднъж приветствам гостите, благодаря за вниманието. Борис Тадич щеше да дойде днес. Обади ми се, че просто в момента правят сръбското правителство и няма как да го остави да дойде. Но в последващи срещи можем да разчитаме на тях. Желая ви успех на